Здравейте! Днес имам за ремонт такава мини компонент система на Sony, която има 3 диска Changer, които могат да просвират MP3, радио съответно и съответно 2 гнезда с касети. Както виждате, мини компонент системата е, меко казано, мръсна. Затова преди да я включа ще обера поне паежените по лицевата част. Сега ще включа и ще видите какво ще се случи. Прещракват някакви релета и диода на стендбай мига. Ще започна да ремонтирам тази мини компонент система. Както видяхме, тя не се включва, всъщност някакво реле прещраква и съответно диода на стендбая мига. Според мен сработва защита и най-вероятно това е защита на някои от крайните стъпала. Просто уредбата най-вероятно е включване към много тонколони и съответно крайното стъпало е изгоряло. Но дали е така, това е само предположение. Ще видим след като отворим и достигнем до някакъв момент на дефект. Самата уредба е с две захранвания. Тук има трансформатор малък, който е на стендбая, и тук има голям трансформатор, който е работен трансформатор. Тук освен това имаме реле, ето го тук релето, което включва големия трансформатор. Първо ще ви покажа на схемата за какво става въпрос. Ето го релето. То взима сигнал тук през тази преходна част и от тук взима сигнал от основната платка. Това е блоковата схема на усилвателната част. Уредбата е с два стерео канала и отделно суббасов канал. Съответно ето го суббасовия канал, ето ги и двата предни канала. Съответно тук имаме VDD за защита, които край на краищата формират сигнал Protect, който отива към процесора. В тази част на главната платка виждаме сигнала Protect, ето къде е, който към него се добавя и сигнала от този транзистор, който измерва тока на вентилатора. Един вид защита на вентилатора. Този транзистор е много удобен за мерене. Ще го намеря на основната платка и съответно неговия колектор
мога да следя сигнала Protect като цяло. Включа още един път. Както виждате, сигналът Protect спада по ниво, т.е. той се задейства. Това означава, че някой от крайните стъпала не работи. За да сме напълно сигурен, че е там, аз ще изключа предпазителите, които захранват крайните стъпала. Ето и тези два предпазителя. Съответно ще прекъсна захранването към крайните стъпала и ще видим дали мини компонента ще заработи. И както можеше да се очаква, уредбата заработи. За да достигна до крайните стъпала, трябва да сваля тази главна платка, а за да я сваля нея, трябва да сваля CD Changer. За съжаление, се получи някакъв технически проблем и се е прекъснал записа, докато отварям уредбата. Така или иначе, ето това е
платката с крайното стъпало. Ето какво представлява. Тя е съответно на този радиатор. Тук също така и платката за субвуфера с STK 404. Аз направих някои измервания и въз основа на тях свалих този STK 403-130. Сега ще направим някои измервания. Съответно, трети кръг, който е плюс захранване, и шести кръг. Имаме късо съединение. Ще погледнем на схемата. Ето тази част от STK-то. На трети кръг идва захранване. Шести кръг е един от изходите. На тази интегрална схема двата изходни транзистора са с по един изведен кръг. Съответно 6 и 7 трябва да се вържат заедно и това се явява изхода. Ето е така. Като тук има съпротивление, което е токоизмерващо съпротивление. Заедно с този транзистор те осъществяват някаква защита от претоварване. Всъщност това е съвсем ниско съпротивление. На практика се получава, че 6 и 7 крак са вързани заедно и това е изход. В случая имаме късо съединение между плюсовия крак и шести крак, т.е. към изход, което води до получаване на положително напрежение в изхода на усилвателя и съответно сработва защитата по постоянно напрежение. Това, което трябва да направя, е съответно да сменя интегралната схема. След известна справка по магазините за радиодетайли се оказа, че интегралната схема STK 403-130 не е налична за покупка. Затова, за да мога все пак да отремонтирам този мини компонент Sony, аз закупих ето и такъв комплект, готова платка, усилвател с интегрална схема STK 42-401-2. Параметрите на този усилвател съответстват на тези, които бяха до момента, така че ще се опитам да я монтирам нея. Ето го нашия радиатор. Това е платката с крайното стъпало. Тя стои ето и така. Ето и така. В случая аз ще трябва да монтирам нашата платка ето в такъв вид, като съответно свържа необходимите кабели. За да стане това, първо ще трябва да махне ето е тази планка. Choose your fighter. Lightning inspired.
Ще отбележа на платката точките, към които ще трябва да запоя жиците за свръзка с другата платка. Първо плюс и минус ще проследя от кондензаторите. Така, това е минус. Ето на това мостче мога да... Ето и тук. Ще напиша минус. Така. Плюсът от тук идва и се прехвърля след това мостче. Съответно ето е тук. Ще напиша плюс. Така, масата идва тук. Съответно тук имаме едно малко мостче. То е заградено. Ще напиша G N D. Така. Изходи. Изходите от тук идват и минават през този мост и през този. Съответно тук и тук. Ще трябва да видя кой е ляв, кой е десен. Съответно ще проследя от тези мощните съпротивления. R451 е L. Така. Ще проследя от него. Тук и идва на горното. Значи това е L. L out. И съответно долния край е R out. Така.
Входовете на усилвателя идват от тази букса и са съответно тези два кондензатора. Съответно C441 е L, а C442 е R. Целта на това, което правя в момента, е максимално да запазя оригиналната част, така че след време, ако се намери интегрална схема, да може да се възстанови сравнително лесно. Тоест, максимално малка интервенция в тази част. Но входовете, тъй като не минават през мост, или трябва да ги запоя на кондензаторите, или трябва да изкарам по един крак на кондензатора и да запоя на това място. Съответно тук ще напиша L. Така, а отдолу е R. Така.
ще поставя крайното стъпало на място. Това, което се получава, както виждате, платката опира в трансформатора и съответно радиатора не може да застане на място. Какво мога да направя? Най-простият вариант е да отрежа част от платката. Така, уредбата вече е събрана. Монтирах обратно CD ченджера на място, като предварително го почистих. Оптиката му съответно беше доста мръсна. Също така почистих двете касетофонни гнезда. Преди да го изпробваме, бих искал няколко забележки да ви кажа относно присаждането на, така да се каже, на усилвател с платка вместо неговия роден с STK 403, която, както казах, не се намира по магазините. Параметрите на платката, която аз поставих, напълно покриват, даже са малко по-добри, отколкото оригиналното STK. Това е STK 4241-2, но в случая важното беше да може да работи с захранващо напрежение, което
е в самия мини компонент, а то е доста високо. Другото, което трябва да отбележа, е, че това присаждане има известни недостатъци. Единият недостатък, това е, че не работи веригата стендбай. Стендбая на STK 4241 се осъществява по друг начин, с отрицателно напрежение, и в случая не е удобно да... Всъщност трябва да се прави допълнителна схема. Аз измерих консумацията и така. Това, че схемата не се приключва в стендбай, не е голям проблем. Освен това, самата уредба е с два трансформатора и чрез трансформатора, т.е. чрез захранването, се осъществява стендбай. Другото, което е, в оригиналното изпълнение се измерва тока на това съпротивление и чрез този транзистор, съответно това е този транзистор. От другата страна се осъществява защита от претоварване. В схемата, която аз монтирах, за съжаление тая защита нямаше да работи, защото тук се измерва тока само на единия краен транзистор, съответно с положителна полувълна. Докато в платката, която поставих, нямаме отделно изход на всеки от крайните транзистори, затова тази схема нямаше да може да работи. Независимо от това, защитата по постоянен ток, която се осъществява с тези транзистори, действа и ще работи при нужда, а термозащитата на крайните стъпала се осъществява с отделен терморезистор, който е доближен до радиатора. Така че тази защита също ще действа. И общо взето това са забележките, които трябва да оговорим, когато присаждаме такава платка вместо оригиналния STK. Както казах, мини компонентът вече е събран и може да бъде тестван. Стендбай вече работи, т.е. може да се включва и да се изключва. Това, както предположих, е свързано с CD системата. Вътре има два диска. Единият диск, който намерих вътре с подбрани кючеци, той е MP3, и поставих един обикновен диск с музика. Първо ще изпробвам него. Така, колонката, която съм поставил, не е много мощна. Ето я. Тя е от Surround система LG. Затова няма да усилва много силно. Все пак мини компонент системата е доста мощна. Така, както виждате, нормалният диск работи. Така. Трековете се сменят бързо. Както виждате, доста бързо. Ще включа диск 1, който е MP3. Както вече казах, подбрани кючици от махлата. Така, както виждате, тук също работи.
Така. Ще пробваме касетите. Тук има. След като почистих касетните гнезда, съответно звука от касетите стана чист. И така, след тази интервенция с тази платка с друг чип STK, нашата мини компонент система Sony заработи. С това ремонтът е приключен.